И така, твоя ден продължава. Влизаме в политически разговор заедно с журналиста Асен Агов и културния антрополог професор Ивайло Дичев, който е на пряката линия. Здравейте и на двама ви господа. Радвам се. Здравейте. Единият да видя в студиото, другия от разстояние на екрана срещу мен. Здравейте на вас, професор Дичев. Предлагам ви да започнем първо с националните драматурги, казах на господин Агов. Прощавайте, но го казвам и в ефир, защото да, сериозно е положението. Динамична е картината от гледна точка на протест на енергетиците. Чета тук сега на сайта на Нова Тошко Йордановска за приетото от Народното събрание споразумение с енергетиците. Очевидно е нажежена ситуацията и в пленарната зала. Ако имаме кадри, колеги, моля да ги приготвим за финала на предаването. Но имаме и заявен вот на недоверие, който вероятно утре ще бъде внесен по искане на Възраждане, но подкрепени от БСП в областта на енергетиката. Какво мислите, господин Агов, за този вот? Въобще не мисля за него. Въобще не мислите за него. Не. Чисто математически изглежда, че той няма да бъде обречен, успешен. Обречен. Като гледате числата, те са достатъчно красноречиви, така че не мисля за него. Погледнах числата и спрях да мисля за него. Това е абсолютно законен начин за израз на опозицията. Инструмент от всякъде парламентарен, да. До сега един единствен път си спомням да е минал вот на недоверие. Това беше при правителството на Петков. Така че няма защо да си губим времето с това. Професор Дичев, към вас пък въпроса. Този ход, използването на този парламентарен инструмент ще даде ли някакъв отзвук в контекста и на кампанията за местните избори, защото така мнението, например, на госпожа Людмила Илиева, с която говорих от Продължаваме промяната Демократична България от кулуарите на парламента преди малко, каза, че това си е абсолютно в контекста на предизборната кампания, начин по който да атакуват мнозинството в момента. От опозиция. Вижте, интересното в този случай е, че стана явна една коалиция на отрицателите, така да се каже, на европейския път на България. Значи Възраждане, БСП и ИТН вече са на едно. Сега, дали това ще им донесе някакви плюсове за местните избори, не знам. Може би в тия региони, които са засегнати, ще видим. Не вярвам да има някакъв особен ефект. Но има и втори момент тук, по-скрит, който е битката на господин Борисов и ДПС също до него за преразпределение на позиции в тази ротационна коалиция. Той сам каза, че някакви министри не се правят, че иска да ги сменя. Тоест, имаме това подозрение, че ГЕРБ всъщност използва това напрежение, за да преразпредели малко властта. Няма да падне правителството. Няма да се, падне, няма достатъчен заряд. Но при ротацията през март ще видим повече министри на ГЕРБ. Добре. Има ли заряд обаче в протеста тези блокади? Между другото, пак да кажем, едната блокада се вдигна на магистрала Струма. Остава тази на Тракия. Продължава недоволството. Доколко обаче това недоволство наистина носи заряда покрай призивите за оставки, реално да се стигне до развой на събитията и сваляне на правителството? Първо, реално не може да има оставки. Само поискания чрез блокади. Второ, това показва, че лидерите на този протест, който беше общ, не могат да овладеят ситуацията. Това говори зле за синдикатите. И още мога да кажа, че никой не обясни на тези хорица, миньорите, които се трудят под земята и труда им е много тежък и винаги са лъгани в продължение на години. Ние страдаме от един синдром, осъждан, впрочем, от Иван Хаджийски в оптимистичната теория за българския народ. Така наречената българска работа, това е френски жаргон. Т.е. идвания къла късно. Или ако трябва да сравним с една известна басня за тоягата и за султа. И едното изяждаме, и другото. И боя, и султа. Т.е. ГЕРБ не са си свършили работата тогава, когато е трябвало да я свършат, в 19-та година. И тогава, незнайно защо, са подлъгали хората, че не е необходимо да се осигурят капацитети,
механизъм за капацитета, който да продължи субсидиите за тецовете. Защото научавам сега, по неволя, защото се занимавам с този проблем, научавам сега, че тецовете работят винаги на субсидии, навсякъде по света. Защото или се субсидират въглищата, или се субсидират тока и така нататък, и така нататък. Тоест, това нещо е тлеяло в продължение на години. От 19-та година е пропуснат този механизъм, който е заложен в плана за плавен преход. Наред с това виждам още, че през всичките тези 10-15 години енергетиката е била управлявана твърде зле. Твърде зле. И тези хора с право се оплакват, само че адреса на тяхното оплакване не е сегашното правителство. Би трябвало да се върнат назад и да си спомнят всички политически назначения в мините, както и в Марица 2, и да се сетят тогава защо нещата не вървят. Тези хора, които бяха политически назначения, се обогатиха много тогава, когато поскъпна ток и България изнасяше ток на поразия. И в този ред на мисли, има ли според вас, господа, известна политическа игра? Среща на властта и представители на парламентарни групи, които подкрепят управлението с протестиращите. Николай Денков, от дясната му страна Делян Пеевски, от лявата страна представители на ГЕРБ. Професор Дичев, можем ли да анализираме дали има наистина политическа игра от гледна точка на проблема, който не е от вчера, от преди години, не за първи път виждаме протестите, винаги обаче са преминавали и потушавани от власти имащите преди. И в момента да се играе с ситуацията. Защото и оставки чухме да се искат от самите партии, които уж подкрепят правителството. Извинявайте, че ви прекъснах. Има два глобални процеса тук, които ние преживяваме малко по-късно, може би, от други страни. Едното, това е края на масовото производство на големите мръсни индустрии от типа на въглищата. В Англия това става 70-те години, когато идва Тачер и когато затваря мините с битки по улиците. Там полицията и работниците се млатят доста жестоко. Неминуемо трябва да се случи това нещо. Няма как да не се откажем от нещо, което е губещо, което замърсява, което вреди на здравето на самите хора, които го практикуват и така нататък. Това е прилежен процес. Как ще се случи, дали ще успее господин Денков? От политическа гледна точка обаче, това, което каза господин Агов, че проблема наистина не е от сега и това е така. Така е, да, това е тежък проблем и мисля, че господин Денков в момента подхожда изключително дипломатично, много меко, няма нищо общо с Тачер на времето, нали? Той се опитва да разбира, да чува, да реагира, нали? но няма път назад. Тук аз мисля, че няма да отстъпи правителството и слава Богу, за сега ГЕРБ и ДПС седят зад него. На другата страна има и други процес, който още е по-неприятен и това е постепенната загуба на доверие в институциите, пак отново типична за целия индустриален свят. Вижте във Франция какво става. Съвсем скоро имаше тия протести на жълтите жилетки. Не беше много ясно какво искат. Отново беше тръгна с цените на петрола, пак с екологически политики. Това недоверие нараства драматично навсякъде. Какво може... Вижте по какъв начин се подклажда протеста на енергетиците. С това, че те не вярват на това, което е подписано. Включително на своите представители не вярват. Добре, какво да правим? Ако не вярваш, какво да стане? Ако падне правителството, с кого ще говорят те? Просто някакъв абсурд. Нали? Има ли политически нюанс? Разбира се, че има. Като видите, че подобни организации рядко стъчкуват или протестират срещу частните си собственици. Винаги държавата е събеседника. Предишните протести бяха срещу по повод на зърното там и на земеделските пари. Да, първо с тях се започна, сега с енергетиците. Но защо не се борят с частните си стопани? Както е нормално в едно капиталистическо стопанство. Голямата част от нашата индустрия е в частния си. Защо винаги държавата искат нещо да им се даде? Някаква привилегия, което, разбира се, веднага се обръща в политически искане. Благодаря ви, професор Дичев, за това включване. И до нови срещи. Завършваме с вас, господин Агов. По този въпрос има ли какво да добавите? Не, разбира се. Куп лидери на протестите, на миньорите, са в листите. Един от тях е водач на листата на прословути
проруски елементи в лицето, примерно, на АБВ. Тоест, и не са единствени. Разкритията са много ясни. В едно разследване на националната телевизия се вижда, че политиката и предизборната кампания е част от всичко това, което се случва. И да завършим с местната кампания, защото така и така се навързаха нещата от ваша страна като тези. Как ви изглежда кампанията? Какво очаквате да се случи? Доколко предизвестена е тази кампания? Или за първи път не е толкова сигурно, доколко партийните ядра ще следват кандидатите? Вижте, първо, изглежда нелепо българските демократи да са се разделили на толкова части, когато има много ясна перспектива за България на утвърждаване на европейски и атлантически път. Това ми се струва безотговорно, от една страна. От друга страна си казвам, ми това е демокрацията, едни не харесват този, други не харесват онзи и в крайна сметка всеки има право да се пробва на тези избори. Тези избори са характерни с това, че поначало местните избори, че за всеки го има с какво да се похвали и за всеки го има за какво да се натъжи, ако загуби. Тоест, ще чуем оценки за изборите. Ето, ние взехме този град, взехме толкова, вие взехте толкова. Унази карта, с едни цветове. И общо взето, това е цялата игра. Съвсем ясно е, че София ще бъде спечелена от господин Терзиев. Всички сондажи до сега показват това нещо. И вероятно същото ще се случи и в Пловдив. Не знам докъде Варна ще успее с това. Това внася допълнителен стимул в националния политически живот. Благодаря ви. Ще видим дали прогнозата ви ще се оправдае. Това ще решат, разбира се, гражданите на София и на всички останали населени места в страната. Да видим коя политическа сила, кой кандидат, защото има много независими, ще излезе пръв в надпреварата за местните избори.